Гери, честит рожден ден! Какво да ти пожелая? Искам да ти пожелая най-вече здраве, успех в личен и професионален план и всичко, което си пожелаеш да ти се сбъдне. Обичам те! Здрасти! Честит рожден ден! Пожелавам ти много професионални успехи. Да си все такава лъчезарна, щастлива, жива, здрава. И не на последно място, да можеш да си позволиш да шмъркаш кока ежедневно до навършване 101-я ти рожден ден. Щях да забравя. Честит рожден ден и всичко, което си пожелаеш да ти се сбъдне, но най-много здраве, любов, късмет и добри приятели до живота. Честит рожден ден и от мен, Витълче, към пожеланията на останалите от групата ще добавя така да си все така усмихната, все така забавна и да доставяш все така кеф на нас и най-вече на Коледа. Чао, чао! Витълче, здравей душицо! Пожелавам ти винаги да бъдеш красотата, която те дарила. Да знаеш, че винаги ще бъда до теб и винаги ще те обичам. Чао и целувки! Витълче, честит рожден ден и от мене. Желая ти много любов, много късмет, да си много здрава, винаги така усмихната, лъчезарна и добра приятелка. Желая ти всичко, което поискаш, да ти се сбъдне и всичко, което мечтаеш и имаш за цел да го постигнеш с лекота. Желая ти и не на последно място, ти желая много любов с коленцето, да сте много щастливи заедно, скоро да се жените, пазим се на улица, да сме ви шахарки пак и така, защото, как съм ти казала преди, той те промени към много хубави неща и ти него. Това е друга тема, не е за рожден ден, но пак както и да е. И така, желая ти винаги да си много усмихната и само поводи за усмивки да се случват в живота. И така, желая ти весело изкарване с нас, като се видим и с другите, които празнувахме. С тях по-малко. И така ли да ти между другото, това е първото клипче, което прави, не знам дали ще стане. На здраве, Витълче, да си ми жива и здрава. Обичам те. Здрасти, Гери! Здрасти! Честит рожден ден! Жива и здрава! Много щастлива, Много усмихната много обичана и много късмет. и сбъднати мечти в живота. Дали заведеш до бай? Може и до Рио. Така... Да ни поканите на вашата сватба с коленцето. Дано. И да почерпиш. И Но... Пети ще ви каже едно поздравче. Много те обичаме и целуваме. Дай целувка, мама. Качувка. Дай целувка. Там, на камера. Дай целувка. Честит рожден ден, happy birthday to you, та-та-ла-та-та-та-та. Честит рожден ден, happy birthday to you, та-та-ла-та-та-та-та. Честит рожден ден, Витълче от мен и Марти. Здравей, Гери! Честит рожден ден, да си жива и здрава, много те обичаме, всичко, което пожелаеш да ти се сбъдне. Чакаме да ни поканиш за кумове, кръстници и всичко, каквото следва по-натам. Да. Айде. Гери, обичаме те! Честит празник! Здрасти, Гери! Погледни мен. Сега погледни това есенно слънце. Сега пак погледни мен. Пак погледни слънцето. А сега съм с любима. Това е другото слънце. Гери, пожелаваме ти честит рожден ден и бъди здрава. Най-важното е да бъде, аз ще пожелавам да бъде щастлива, защото човек дори да има пари, дори да има всичко, ако е нещастен, нищо не му е хубаво. Така че бъди здрава и щастлива. Гери, преди една седмица си гледах спомените и видях, че там съм ти пожелала 2013 или 2012 година да си намериш една голяма любов. А сега вече и това не мога да ти пожелая. Имаш си всичко, имаш нас, имаш Колето и много те обичаме. Това е най-важното. И да сме винаги заедно и гледайте децата ни да са на една възраст, за да може заедно да си ходим на море. Имайте го предвид. Абсолютно. Целувки. Ден, нашия скъп момиче. Желаем ти да бъдеш здрава, щастлива и да постигнеш мечтите си. Весело изкарване на празника. И чакаме
Още едно внуче. Обичаме те. Обичаме те. Война! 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 Честит рожден ден! Честит рожден ден! Гери, пожелаваме ти да си жива и здрава и да имаш много сбъднати мечти. Честит рожден ден, Война! Честит рожден ден, Война! Честит рожден ден, честит рожден ден! Честит рожден ден, Война! Дай целунка на Война! Браво! Ден, както Гери! Пожелаваме ти много здраве, щастие, късмет и пари за всичко останало. Обичаме те! Обичаме те! Обичаме те! Честит рожден ден! Честит рожден ден! Бате, искам да ти пожелая много щастие и много любов с любимия човек и с близките хора. Ние сме за теб и винаги сме те обичали и ще продължаваме да те обичаме. Аз ти желая да си много смела, да вярваш в себе си, във възможностите си. Радвай се на любовта на близките си хора, защото те много те обичат. Обичай ги и ти. Желаем ти всичко най-прекрасно. Весел празник, обичаме те, бате, чао! Обичаме те! Честит рожден ден, да си все така жива и здрава и те обичам. И ето ти, и ето. Честит рожден ден, както и от нас. Желаем ти да си все така усмихната, все така лъчезарна, да си много здрава, голяма късметлийка, всичко, което си пожелаеш да ти се сбъдне. Скоро на сватба да ни поканиш. Да слушаш много Колето. И Колето сега да те слуша. Желая ти весел празник и да знаеш, че много те обичаме! Ден, пожелаваме ти много здраве, много късмет, всичко, което си пожелаеш да ти се сбъдва, да си все така успешна, да постигаш абсолютно всичко с лекота. Много те обичаме, много целувки, весел празник от нас! Честит рожден ден, Лело! Много те обичам! Герчо, честит рожден ден, тати! Бъди ми жива и здрава! Много щастлива с човека до теб, с който той срещнала съдбата и който си заслужава. Бъди винаги усмихната, лъчезарна, защото, нали, така се разбрахме, това ти е любимото упражнение, да си винаги усмихната и преследвай мечтите си, тати. Нали, знаеш, човек е толкова голям, колкото са му големи мечтите, а пък мечтите са за това, за да се сбъдват, така че гони ги. Всичко останало го имам по моловете, знаеш, много добре обикаляш ги достатъчно, така че само това. Жива и здрава, тати, много те обичкам. Ехо, честит празник и от мен, мило детенце. Ти си моето голямо слънчице и имам още едно слънчице по-малко. Искам да си ми жива и здрава, само хубави неща да ти се случват. Всеки ден благодаря на Господ, че ме е дарил с такава дъщеря като теб и по-малката ми дъщеря Надето. Да си жива и здрава, много щастлива. Ти си намерила своя принц, който толкова дълго време го чакаше. Бъдете щастливи с него, много щастливи, много успехи, да имате достатъчно парички, за да живеете добре и да ги харчите в черните петъци, където ги има по моловете. И чакам с нетърпение и аз, като Леля, Женя и Чичо Цецо, и ние с тати чакаме внуци, за да можем да ги гледаме и да се радваме и да се гордееме с тях, както се гордееме с вас. Много те обичкам и весел празник. На здраве от нас и целувки от мен. Обичаме те. Обичаме те. Тати. Целувки от тати. И послепис. И аз нямам нищо против внуци. Не е страшно да си дядо. Страшно е, че си легаш с баба. Чао, тати, цункам те. Весел празник. Весел празник от на нас. Здраве. На здраве. Така. Честит рожден ден, Како, да си жива и здрава. Все така добра и обичана. И усмихната, и щастлива, и щура. Да имаш таланта да радваш хората около себе си. Както до сега. Винаги бъди до нас, както до сега.
Ние винаги ще бъдем до теб, искаш или не, както до сега. И много те обичаме. Много те целуваме, хубав празник, много изненади, много подаръци, много усмивки, много обувки. Не кажем ли какво е купил Колето? И няма да ти кажем какво ти е купил Колето. Налето не да. Целувки. Честит рожден ден, Герганче! Да си жив и здраво, мило! И да знаеш, че много, много те обичам. Тази изненада е специално за теб. Обичам те.